Здравейте, кютата! Как сте? Надявам се да се добре, как сте видели от заглавието на това видео. Днес ще направя back to school видео с нещата, които съм си купила като дрехи и такива неща. Следващото видео, което ще бъде с тетрадки, стейшнъри, неща, които са back to school. Така че надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, продължавайте да гледате. Тези неща, които ще ви покажа сега е за новата учебна година, понеже вече тази година явно доста съм пораснала, понеже миналата година бях 34 номер обувки, а сега съм 36, 36,5 дори понякога. Като цяло, да, вече е съвсем друг вид клинове и такива неща, така че доста ми трябват. Така че да, надявам се да ви харесва. Нека стига въртането и да започнем. Първото нещо, което ще ви покажа е раница, която си взех. Ако не знаете, сигурно най-вероятно не знаете, в моето училище всъщност обикновено трябва да ползвам две раници, понеже ние имаме шкафчета и ни дават домашно през седмицата, трябва ни само за петък, нали, за събота и неделя. И всъщност там си оставиш раницата за през седмицата няма нужда да я взимаш и в петък трябва да вземеш голямата си раница с учебниците и такива неща. Обаче аз съм момиче някакси и обикновено просто нося доста неща, които са, да речем, някакси обяд, вода, не обяд, но някакси нещо за ядене, вода, нося кръчки, всякакви неща и някакси не мога да ги сложа в джобовете на сукмана си да ги нося в ръка или в джоба на якито си, затова просто съм си взела раница, за да ми е по-лесно. И като цяло, да. Раница така съм си взела, хора, е най-бесик нещото, но страшно много ми харесва именно канкен. Така, канкена е на Fjällräven. Тази марка тук, нямам си идея как да го произнеса това нещо, доста пъти съм се опитвала, обаче просто не ставам, просто не мога както половината друг свят. И много ми харесва. Ще видите доста пъти в това видео този цвят, просто много съм се усебила към този цвят, страшно много ми харесва, като видях този канкен. Си купих доста още такива неща в този цвят. И за това, ако не знаете вътре какво има канкена, мисля, че това е нормалният размер, който мисля, че побира 13 инчов лаптоп, ако не се лъжа. Да. И всъщност тук има едно малко джобче, в което може да сложиш телефон, слушалки и такива някакви неща. Има два странични джоба, които стават за вода, за неща за бърз достъп. Аз обикновено най-вероятно ще износя, поне както сега съм сложила ключовете си и слушалките си тук, понеже ми трябва за бърз достъп, понякога слагам и телефона си в другия джоб. И има след това, само да го отворя, един голям джоб, в който тук може да сложиш доста неща. Много ми харесва, че циповете всъщност идват додолу, така че интересно ми е, ако искате да ви... Искам да видя дали ще ви е интересно да ви покажа видео, в което ще подготвя двете си раници за училище. Ако ви е интересно за такова видео, ми пишете в Instagram, че ви е интересно, понеже нямам коментари в YouTube. Нямам си идея защо, но нямам коментари. Така, нека да минем раницата на страна и да продължаваме. Сега отиваме към обувките. Първите обувки, които съм си взела, са едни маратонки, които страшно много ми харесват, понеже са доста свеж цвят. Много не си отиват, но доста са готини. Въпреки че отиват си май. Да, може да се каже, че си отиват. Супер. Добре, така. И много ми харесват страшни маратонки, защото по принцип миналата година не използвах чак толкова маратонки, поради простия факт, че аз миналата година не тренирах физическо, понеже съм с бронхиална астма, но сега тази година вече ми е по-скоро чумяла, по-добре съм, даже ще тренирам лека атлетика. Така че да, кажете ми, дайте ми някакви съвети за лека атлетика, понеже до сега не съм тренирала и не знам точно какво трябва да направя, така че давайте съвети в Instagram на лични съобщения, приемам ги топло. Така, и доста ми трябват маратонки за физическо и за леката атлетика, така че тези доста ми харесват, доста са сладки. И са хубави, които са дишащи, защото тук има дупчици, в които ще могат краката ми да дишат и да са добре. Така, следващите, които сме си взели, са в същия цвят. Обладени сме от духовете на Cameron Boyce, ако не знаете, в моя апартамент. Cameron Boyce е тук живее, направо може да го кажете. Така че да, просто какво да ви кажа. Мисля, че вратата ми се отворила на стаята. Сега ще проверим. Фалшива тревога, слава богу, вратата ми не се е отворила, просто явно бухарника по някакъв начин се затворил, не знам. Така че да, докъде е стигнал, до следващите обувки, които съм си взела. Те са същия цвят като раницата ми, защото според мен ще си отива, когато обувките и раницата си е еднакъв цвят.
Това са бенсове, знам, отново много съм бейсик, обаче просто такъв е живота. Тези са страшно яки, велурни са, много ми харесват, даже вече няколко пъти съм ги носила, това са малко мръсни, но да, много ми харесва, че ето това тук е джелифиш, не джелифиш, но някакси просто е джели и има глитър в него, което е доста яко за мен, понеже аз обичам такива неща, така че да, много са хубави, ако някой ме питат къде са, от Food Shop са. Така. Следващото нещо са дрехи, като за лека атлетика и такива неща. Имам една тениска, която е страшно яка. Взех си още през лятото всъщност, защото бях с идеята, че с нея ще тренирам, понеже тя е за тренироване и от резерв на резерв серията за тренировки. Тя винаги изкарват супер яките серии. Тази много ми харесва, понеже ето тук има дупки и също така целият гръб отзад е такъв материал, че има дупки, което според мен е доста добре докато тренираш, защото просто някакси може тялото ти да диша. Така, следващите два клина са всъщност от тази серия и са същия цвят. Един ето този, който от тази страна има такава линия, която е много жълта, а от тази страна имаме линия, която някакси флорални мотиви, не знам. Нямам си на идея, но ние сме много фешън хора, ако не знаете флорални мотиви, какво да ви кажа. Така и също така имаме още един клин, който е отново тук с флоралните мотиви, както аз ги наричам. И отзад на кръчола има това красивичко нещичко, което малко балеринско, не знам защо, обаче ми напомня ми на балет. Няма си на идея защо, но ми напомня на балет. И е доста сладичко. И по някакъв начин някакси подчертава ето това, някакси отиват си, а не е просто... Не изглежда, че ли е просто шлепнато ето там тази флорална линия, а не има някаква причина за нея. Следващото нещо, което всъщност е забавно, така че отивам да го взема. Така, взех го, защото просто това ви го взимам втори път и затова трябваше да го извадя от гардероба. Но това е свичър, който отново от същата серия и се допълва с клина, който има такава черта, което е яко. Всъщност този свичър е леко кропнат, което ми харесва. Тук при ръкавите нещо, което страшно много ми харесва отново, е това, че има ето тези дупки, което е доста готинко, красивичко и качулката е ето такава, отново с същия материал като тениската. И долу има линия, на която пише Bring me the skyline, което е отново доста яко. Знам, че много се повтарям, опитвам се да се правим, обаче просто има страшно кют неща и не мога да се задържа да не казвам с думи. Тези думи, които постоянно използвам. Така, следващите неща са три клина. Имам един, който е малко по-различен от другите. Той отново е спортен, но според мен мога да го нося не само за спорт. Ето тук долу кръчола, не знам как го наричам това, но просто се прилива някакси черно към леко сиво и към бяло, отново с леки черни неща, което е доста яко. Да, и доста е привлекателно. Хайде, използвахме нова дума, привлекателно. И последните два клина всъщност са еднакви. И те просто са нормални черни клинове от H&M, чисто черни, няма нищо обикновено, няма нищо по-различно. Нещо, което ми допада в тях е, че ние трябва да носим скулани всеки ден, задължително е и затова някакси, когато не е чак толкова топло, се налага да носи клин и някакси те са просто изчистени и не трябва много да мислиш някакво дали да си облечеш, защото просто е чисто черен и много не те интересува за него. Така че да, следващите неща, всъщност отново ще ви покажа свичър. Този свичър, ако не знаете, аз обожавам Ариана Гранде. Тя ми идол, обожавам я, просто да. И затова имам две неща от нейната серия с H&M. Едното е свичър, на който пише Seven Rings. Ето тук и има нейна снимка, която е като някаква запазена замка, не знам обаче който прави така. И е доста яко, и отзад пише Ариана Гранде с... не знам, просто пише Ариана Гранде с бели букви. Харесва ми, че свичъра е бежов, леко към пичи, което е сладко. И ще се съчетая според мен с доста неща, така че да.
Ако не знаете, аз имам история с тази песен, наречена Селва Рикс. Нека да ви разкажа. В училище имахме шоу на талантите. Всички хора от нашето училище, които са ме гледали, знаят аз колко според мен зле се представих, защото някакси, нали, пях го, нали. Не мога да пея добре, но пея приемливо, нали. Обаче много се притесних, страшно много се притесних, понеже буквално цялото училище ме гледаше и аз съм като и бях първа, което беше още по-ужасно за мен. И след това, преди частта на рапа, аз забравих текста, понеже толкова много някакси се изплаши, а в същото време буквално тази песен я пея по 5 пъти ден, обаче го забравих буквално някакво блекаут на ми майнда и изобщо забравих всичко, но след това важното, че поне рапа го изпях, което това ми е силната част в песента, понеже знам рапа на Исус. Така че да, това ми беше историката. Много е странно, много е кринч, но какво да се правим? Следващото нещо от мърча на Ариана Гранде Сейченем е шапка, която отново познахте, е в цвета на канкена и венсовете ми, но според мен е страшно фотка. Пише Thank You Next, който отново също е една много любима песен на Ари. Да, не знам. Чакай, сега ще се сложа някакси. Много голямо, трябва да се оправи отзад, но да, много е сладка, много ми харесва цвета. Кое съм обсебена с този цвят? Нямам си на идея, защо, но съм обсебена с този цвят. Следващите неща са бело просто, няма какво да си говорим. Гащи и бюстиета. Няма какво да си говорим за тях. Следващите неща трябва да ги взема понеже за малко повече, ако си ми сложи в края на масата. Но това са чорапи. Ако не знаете, аз и Джиджо сме обсебени от чорапи. Аз обожавам да си пазарувам чорапи, Джиджо обожава да яде чорапи. Просто като двамата си имаме мания. И аз не обичам цветни чорапи, той много обича просто миризливи чорапи, които да яде. Да. И сега ще ви покажа чорапите, които аз съм си взела. Това са бели чорапи от H&M с дъга, като цялата серия с дъга. Чакайте. Нека просто така да направя, за да може да се види дъгичката, малката дъгичка. Аз много обичам дъгички и в момента съм 3 годишна. Така, следващото са сиви чорапи на дъги с обучета, които са страшно сладки. Може съм като 3 годишна хора, не знам, обаче аз обожавам чорапи. Следващите, тези страшно ми харесват като цвят, те са просто изчистени, обаче цветът е страшно хубав. Цветът е страшно хубав. Нямам си надея какво ще ги съчетая, но просто страшно ми харесват. Следващите са оранжеви, които отново са сладки, доста сладки според мен. И последните са нормални сини чорапи, които отново са в доста сладък небесен цвят. И така, остават последните 3 неща, които са безцветен несесер. Тази година съм си казала нещо, че няма да давам химикалки на чак толкова много хора, понеже аз съм снабдител на химикалки на моя клас. Имам страшно много химикалки обикновено, взимат ми ги повечето хора, после изобщо дори не ги връщат и никога какво става, остава без химикалки. Всички, когато питам, може ли да си взема химикалки, да си някакви това моите химикалки, аз съм някаква. И за това в момента приличам на автобус. Ако това са химикалки, аз съм автобус. Аз не съм автобус, както виждате, аз съм движещ се човек, не съм автобус, т.е. химикалките е логично. Което по принцип много ме интересува, обаче просто буквално оставам без химикалки. И това е добре, защото аз обичам да си взимам, да пиша, да цветявам, което ми е скучно, така че дам. Това е просто историка към това, защо съм си взела малко несера, защото в него ще сложи просто най-важното, ще сложи 2-3 химикалки. И когато някой пита да взимам химикалки, ще кажа, че съжалявам, че не само 2. Ето решението на живота ми. Така че да, този несер доста ми харесва, понеже е безцветен и е черен, така че може да се вържи доста неща. Типа е златен, което също ми харесва и ето това е вложено. Така че да, харесва ни. И последните 2 неща са от Sephora, от Merci Handy. Тези неща са доста понякога useful. Едното е гелче за ръце, което има глитър, защото аз, ако има нещо глитър, трябва да го притежавам. Това гелче доста ми харесва, преди съм имала такова гелче, доста ми трябва в училище, понеже, да речем, когато имаме опашка за столовата доста често и някакси, ако отидеш да си измия ръцете, има доста голяма вероятност после много да се нагриш най-отзад на опашката. А това не е добре, защото когато си гладен, ти искаш да ядеш веднага. И затова просто си нося гелче, слагам си го в джобчето, изваждам си го, слагам си гелчето и готово. Няма какво да ми кажат госпожи, че не съм си измила ръцете. Измила съм си ги, всичко е наред. Така че да, и това са като... това са... не знам как точно ги нарича. Листчета за мазна кожа. В момента явно изпадна в някакво тинейджерство, нямам си идея, но кожата ми доста често е доста мазна.
И тези вещи всъщност вътре имат огледалце, имат като това малко нещо, не знам как да го нарека, което взима лището, ще извадя още едно, и съм това, което трябва да направиш, ако искаш можеш да гледаш в огледалцето, да го натриеш малко в кожата и то ти премаха мазнотията, мазното от кожата, което според мен е доста добре да след физическо или просто когато се чувства, че не ти е добре кожата. Така, това беше от мен, хора, за това видео. В следващото видео ще ви покажа тетрадки и всякакви такива неща. Надявам се това видео да ви харесва. Ако е така, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала ми, шапнете това видео. Нямам коментари, така че ако искате да ми дадете някакви идеи за видеа, дайте ги в инстаграма ми. Инстаграма ми е Nicole4169. Всичките ми социални медии ги пиша в описанието, така че може да ме последвате в тях, да се абонирате, да шернете видеото, да дадете един палец нагоре. И да, хора, това беше мен сега. Чао и до следващия път. Чао!